Здравейте, аз съм Майнкрафтер на математика. С мене днес ще снима и Джорджото Окспена от Бижбе. Ще такива да знаеш. Аз поне има меч. Чекай да го взема. Ето го. Ето така. Ето така, бе. Да ма бишто тя ще ударя. Пайде да си ната. Ай си, кой ще правим? Нали ще купаем? Знаеш, да направим термин. Добре, ама трябва да намерим първо желязо за вода. Какво желязо за вода, бе? Абе, колко да направим? Желязо за вода не го къщи. Айде, аз ще взема кирката. Това е най-хубавото. Да, не си часе. Аз ще взема най-хубавото. Няма ще направя по-друга. Абе, я ми вземи, да ми пратиш текста, така. Ще ти пратя. Взема много ви. Айде, аз взема. Погледни за къщеше. Имаш ли минимал? Не. Не бе, аз знам къде има вода. Да, там на ръката. Да, на ръката. Де ти я видях, къде да искам я там. Ето я там да Айде, взема. Юле! Абе, дръхме те пред мене. Опа! Айде. На половинката те останаха, ма как ти е. Аз съм тук. Чакай, мога само да се оправя някой. Ти ще луп ли? Не, аз съм тук. Само чакай да се направя някой. Бах, ти долу има скелет. Чакай, мога само да се направя. Брат, гледай, книгата има скелет. Да, бе, разбра. Се е бъгнал. Каква ти е трудността? Нормално. Нормално. Браво. Тямо, и намирно ли искаш да играем? Не. Да, намирно, нито живота там, храната ти се губи, нито ти се губи всичко. Не, бе, ще играем се. Нали, съберем малко тук трябва. Ще бъде това. Аз не съм наркоман. Не, аз куда. Вика, какво да правя? Значи, вика... Осо, зомбита. Вечер ли става? Не. Се чуват зомбите. Буквално, брат, се чуват зомбите. Знам, че са това. Зомби. Бах ти мраз. Сигурно от минута се чува. О, чакай. Сега става вечер. Ще изпитам някой работа. Така е по-добре. Отидем в къщата, защото става вечер и ще ме избият. Аз съм на половинка сърце. Не, аз няма какво. Нещо не се е българно, ама се попълни. Разумно. Аз съм на половинка сърце, така че. Айде, чао. Първо трябва да си Има козичка. Аз си един минимал. Ама не маме как се правя с нещо, търсих. 5 пъти го направих, пак ми бачка. Как? Честно? Да. Миничката ти. Да, трябвах минута. Няма смисъл. Аз бях съм при водата, гледайте. Какво вкусно. Не бъдеш. Бах ти, гледай тук как се е получило как някакво такова. Силно тук ще се сяда. Да, бе. С ръка ли шкопаш? Нямам. Лопата. Нямам лопата да взема. Намерих шкопошка, ама все пак ще да видя къщата. Ай, зомбита. Аз сега ще я завидя. Ела тук. Къде си? Мусъката. Ето я там. Мисля, че ти. Аз пък тървирам дърво. Как ме гледаш от дърво, като не съм те погледи? Не знам. Просто къси си гледа. Сега са няма някъде лияни да бъде. Ти още единия имаш ли? Да, често. Хайде да си. Не ще му убият, бе. Не ще умра. Къде си? Умрях. Не, добре ще се хвана за тези листенца. Лияни? Това е листенца лияни. Ето ти, ама старата къща. Добре, че си. Нищо няма. Само тъй като спасята имаше. Абе, прати ми течна пака. Паузирай клипа, докато не го пратиш. Добре, не къде се паузираш. Знам. Знаеш ли пък не знам. Абе, колко е? Колкото е едно високо дърво и на него има още малко по-високо и има къща. Да. О, да. Едно ще излезе. Чакаме е случай, не забравя. Ето тук е едината 32 дни. Аз се взем. Ето, 23. Водичкото ли ще го такова? Ще му ги, бе!
Къде му да тук, бе? Махти! Къде съм? Защо съм тук, бе? Успах в леглото. Сега ме върна в началото. Аз си О, да, сериозно. Хора, ще спрем докато се намерим ние с Майнкрафт. Да, докато намеря къщата, че ще отнеме доста време. Да. По-добре. Добре. Готово. О, там има. Сноубъй. Да. Ако им после? И там също има. Да, защото е цялото сноубъй. Сега ще копирам. Защото... Да? Така, върнахме се, докато намери къщата. Да. Доста време отнема. I'm sorry, че убих. Аз ще представя. Не знам. Да, перничката. Да. Пак ли става нощ? Не искам да работя като е нощ. Наръчно. Да, направим ли прозорец? Да няма да правих прозорец още. Не знам се полезно. Айде, станахме, отиваме на работа. Така е, да. Камен, вземи ли да го граждам или... Не знам, вземи. Аз му да изключи. Добре. Това не бъде. Ще взема там връзките. И... мутика няма да правим. Направя. Чекай, много малко чекай, аз не да не. Да. Така, мутика... Умрях. Как ще така? Върната влезе. Производство на върна. Браво на тебе. Къде са нещата? Там долу? Там долу, при къщата. Моничката? Да. Нямам. Намери ги. Динята изхвача, динята, добавки и сфера. Тя ще дойде да се после като не е много дърво, ще къде. Добре. Ще го спреш ли докато дойде? Защо? Просто с мене. Да знай ти. Просто в началото сме го дали такива причини на game mode, нали, на там творчески режим. Ако почнем да се губим, да се намираме къщите повече. Да. И поне няма да се сгуби до края. Няма да се каже. Надеш го общенте? До реката. До реката, Кошката снесла яйце, а пък овцата започва да го снася. Там не това е. Как снасяш яйцето на кошката? Но ти не доли си. Кое ти ще го снасяш? Не, овцата застанала по яйцето и се опитва да го взима. Да направи овците. Какво е това? Аре, Знак да ми лагнала, знаете. Кой на мене? Защото сме в лам. Да. А не повече ми лагва в коша. Ние в другия епизод не знам дали ще може той да бъде така, защото не план. Да, и не винаги могат да... Нали... Имаме работа. Чекайте. Да, върбахме се. Джоди пак не даде. I'm sorry, мой човек. Спомнявам се от къща. Къде ще го правим сега? В нашата къща. Да, бе, къщата е там, се намира, до моята къща ще го правиш. Иди ще го съдаме. Трябваше поне да съберем малко пръст. Сега, нямам лопат. Той ти, бе? Ева тук, бе. Брат, тук, сигурно някой е играл, гледай. Има някакви тунели тук. Равин! Какво? Как ще равин? Някой пещера, гледай. Идвам. Как се обадя, бе? Виж, успя да се стана жив. Пещера, бе? Странно, бе. Убри, бе. Въви назаде. Ще го убия. Няма да успееш. Той ще го... Да, така. Пак е стана. Събери малко диря. Няма. Има. Там се имаш.
Jumper. Vreau să jumper cu râs, brат. Брат, jumper cu riscă. Аз чух jumper cu râs. Asta cu ai. Сериозно, ти чух, трябва да се запуши. Какво да правим, нека ни знам глас. Абе, как ти Абе, аз след къщи направя едно място и ще ви писам. Не смея, творческа година. Смеям, защото искам да дойда. Не знам, че искаш да бъдеш. Без да дойдеш кушам в всяка година. Ще не еш. Аз ще дел къщи да се направя работа. Без такива. Не, много е това. Добре, добре. Аз пак се. Аз се на тия злоби. Бах ти бах, ти го правиш на оцеляване, но не почва да ме вади. На ти ще приятел, така спрето къде не ще си. Добре, не постоите. Не трябва да пъхнеш вода. Ти ще пъхна вода. Гледам къде трябва да пъхнеш вода. Къде трябва да пъхнеш вода. Тя ти ще го спя. Ще оправя там вода. Няма деня да пусим. Не са крит само дърветата. Не мога да те намеря. Абе, гледай ми надписа. Къде ти е надписа? Сега ти си на творчество. Ето. Ето моя. Не го е чува, не. Тамбур. И между това хе, няма какво друго да си, няма място. Има бе, тук му е. Ами събирай и гърт. Дай бе, вижте, те ще растат и тук ще падат димите. Ема тия. Да не знам, тук е едно кръгче ще направим, дето Ари, дай. Ти защо имаш пръчка? Не знам, да живе. Ари, дай просто. Дай просто мотиката. За какво ти е? Дай я. Какво ще си? Дай мотиката. За какво ти е? Дай диня, дай просто. Ето мотиката. Дай диня. Дай ти. Къде е? Семена или диня? Диня. Защо го направи така, брат? Кола па е да расте тук. Чакай ти за малко. Добре. Продължихме клипа. Ето, Цара Джоли го е направил, като бяхме пак. Звъняха му. Да, знаме някакъв непознат. Някакъв непознат, който вика, че те опухна за работа. Да, бе, му опуха. Той чека, дигнах и заслуги. Не го правим цяло, след това те тръгнаха да растат. Ай, разпределя. Е там. Къде е тази къща? Е там някъде. Е там, но сам е правил. Да, там. Скачим. Слънцето, защото вече залязва. Да, виждам всяко се изгубим, не знам. Аз пускам ден. Пускай. Ох, не дед, като пускаш не лазя. Добре, аз занимавам. Чао. Чакай, аз събирам пак. Няма е всичко. Има я. Чао. Лага дето става. Нищо не може да изкупам. Дявай. Малко се изгледам. Ай, искам. Един като се чупа. Как се види? Аз милям да ме мога. И как се види? На сенце. И ще стане... Като се видиш малко по-рано. Имаш ще се види на това. Толкова ще стигне да... Има да така. Това види? Не, сега. Само път тебе. О! Може да се види. Мога да спите само през нощта. Тихо! Окей, просто заляза. Чакай. Казах ти да направиш просурси. Ама ти направи. Защо не събра песен? Ти също не събра? Не знам. Защо трябва да ги чупя с скала, не? Защо ще ги чупиш? И брат, къде слагаш прозорци? Мога да кажа. Гледам слънце. Не ще го гледаш. Това е. Ух, извинявай. Ти. Ама види. Гледа. Ето го. Да искам да взема да го снимам. Слиза надолу. Мира. Чакай да спиш, бе, момченце.
Тихо, много давно. Слушай, сега ще чипна. Много. Искаш да това да е края на клипа. Добре. Направихме до сега, свършихме, къде... Аз спира да му биш, тук тя ще убива на майга. Добре, да легнем и да спирам клипа. И ето спуста, може да има лези. Да им се питам. Няма да съм тук. Чакай да става, хайде няма някакво. Ами, добре, това беше от нас. Просто заскриваш. Ай, добре. Ами, чакай. Може да ни пратите за приятелство в Facebook. Както и в Skype. Както и в имаме си кен Skype. И в страница в Facebook. Направо ли си? Еми, да, чекай. Няма да сложим линкове. Добре, сложим линк. В описанието на клипа ще сложим. Хайде, Google. Айде, бай-бай. Чу-чу-чу.